Здравейте на всички, които ме познавате. Аз съм Ханю Виджи и днес снимаме Minecraft Paradise Survival, епизод 3. И ето това тук е новото село, което намерихме. Ето вижте, че е по-различно. Не забравя да ме споменеш мен. Ето го Грима Север. Така, това е... Шит. Това е второто село, което намерихме. Показвам ви го, понеже от него взехме букшелфове. Сега даже ще ви покажа. И откъде да не си мислите, че сме ги читнали. Ето, гледайте. И в нашето село имаше. Да, ама и там ги читнахме. Аз почитнахме, взехме, сега ще ви... пак ще ви покажа. Ето. И понеже Грима Север го мържеше да мине през вратата, използва друг начин. Какъв? Почупил си стъклото, какъв. Прав си. Да, Айде, и види. днес ще си оправим къщата, като имаме идея да направим тунела и натам. Да, Там аз нямам cobblestone. Cobblestone. Имам вече, бе. Ти знаеш колко cobblestone сме събрали от миналия епизод? Не използвай домакирката от миналия клип, където я направих. Да, аз съм толкова зле да използвам. Така, както се сещате в миналия клип, той намери и дъма. И намери много тъпи неща. Да. Да, защо толкова малък? Малко е така по... Разкърши, да лягаме да спиме, че то... Така, виж, така. И ще сложим и стъкло, да. Чакай малко. Добре. Чакай, пази се. Не слагай се енчантинга. Че после няма... Да. И ние имаме материали за енчантинг. Да, нали диамантите? Да. Тази врата я чупа. Не я чупи, остави я. Остави я, готина е. Сега гледай селяните при нас ли дойдоха? Не, по-точно на вратата на... това е вратата. То готин ли? Да започваме да направим енчантика. Ние трябва да си лягаме. Че да се махне. И лягай. Warning. Teams will be removed in 1 minute. Готова. Айде, аз ще правя енчантинг, като ти прави нещо. Боже, колко селяни, те са ужасни. Един ми тръжка вратата. Чакай, стой. Не си готин. Бърках единия такова. Аз ще направя такова... Погледнете ни съндъците. Как са изобилни от всичко. Добре, айде сега, мои приятелю. Ето я вратата. Ти какво даваш? Не ми харесваш ти? Не ми харесваш. Един ми скача върху леглото. Махай се! Как не те е срам? Енчантинга е готов. Аз не енчантвам неща вече. Аз съм 11 ниво само. Охо, той е 30 ниво, доста добро. Аз енчантвам на 300. Аз енчантнах една кирка на 10-то, че нямам повече. Ето селянин. Не е готино, я го остави. Да не го... Има ли стъкла? Я то дара с един каменен меч да видя колко ти взимам. Не е желателно. Айде, удре. Не знам колко мисля, не бях такова. Вземи доста, силно 2, 3, 4, най-много. Защото той ми е нечупливо стил стота 3, плечкосване 2. Добре, това как се казваше, бе? Отблъскването. Чакай сега, аз тук отгоре модифицирам. Имаш ли... Да знаеш... Какво? Да ми видиш дома меча. Боже, колко съм тъп. Какво направих? Не искам дъма меч. Не съм и без това не съм с фул хел. Фул хел не са. Искам да видя колко ти взимам. Дали ще убия от един удар. Не уби селянина. Селянина е тука. Те малко ще ти кажа кой. Ето този. Да, то го уби. Който си избираш, знаеш, че и двата са... Я гледай селянина сега. Това е добро. Значи, острота 3, отблъскване 2, огнен аспект 2. И селянина не умре? Да, те са супермени. Ти какво искаш от тях? Очакваш да умре?
Къде имам тези стъпала? Стъпала или... такова. Не, няма да ми стигна. Чакай малко е тук. Аз правя тук втория етаж. Да ти енчантна меча и кирката, защото имам голям левел. Окей, аз съм много малък левел. Аз съм доста голям. Така, в този епизод ние ще си модифицираме къщата. Като няма много време, може да... Диамантения меч ти са падна от блъскване 2, проклятието на членостоногите, запалят си 4. Супер. А кирката нечупливост 3, ефективност 4. Добре. Оставам ти ги в горния чест. Моята кирка е късмет 3, нечупливост 3 и ефективност 4. Най-важно е да има късмет, знаеш ли? Между другото в сервера забрахме да спобедеме, че каменната кирка, като натиснеш десен бутон, е запалка. Това е нещо ново, което сме сложили. Не. Какво? Не става нищо. Каменна брадва. Ми ти имаш и брадва ли? Да, аз си направих. Да, доста хитро. Така, добре ли? Какво правиш, бе? Тук ще слизаме по... не знам всъщност, но не знам. Тук ще ни бъде втория етаж, от тук са такова. Добре, тук нещо ще го измислим. И да... Аре, ходим пак в мини, то няма начин, трябва нещо да правим. Ето има още малко време, още 3 минути. Аз предлагам да си оправим къщата. Да. Тук... Какво спечелих, бе? Да, нов ачивмент. Мен играта... Аз нямам ачивменти. Всичките съм ги взел. Май. Да. Трябва сега да направя такова околот. Какво беше, бе? От ада ли? От края ли? От края май беше. Ама виж аз какво имам вече. Какво ще кажеш, Да, цялото такова, което аз изкопах. Я малко и на мен ми дай. Имам само 22 айрон. Ето го. И какво направя сега, човек? Късметлия съм. Да, от миналия епизод всичко аз изкопах. Не ме интересува. Ти... Нали копа айрон? Използвай го. За такова, за обущета няма мисля. Ама виж, бе. Тя не си на гъма. Не. Аз съм год. Сега ме удари да видиш, че не съм на гъма. Да, бе, окей. Откъде имаш толкова точки? Сега ще кажа. Точки ли? Да, откъде си ти толкова много? Не бих могъл стари. Когато тебта нямаше, аз бих много стари. Намирах и спаунери. Още едно желязо ми трябва, бе. Едно. Гати, това късмет ли? Не знам какво е. Добре, ние трябва да спираме епизода, знаеш ли, че то... Айде, бе. Без печката се бъгна. Я гледай печката, тя се бъгна. Аз слагам грешно да се пече. Да, бъгнала ми се. Добре, това беше. Показахме ви как си правихме къщата. Много да правихме, няма що. Ето вече имаме enchanting room. Пак е нищо. Да, и аз енчантнах броня всичко. Да, и сега си е такова. Добре. Ела пак да приключим епизода както подобава. Че имаме много малко време. Секунди. Аз съм отвънка и свършвам епизода без тебе. Добре. Благодаря, че ни гледахте и това беше третия епизод от Minecraft Paradise Survival. Аз съм енчант. И до следващия епизод, който не знам кога ще бъде. И свършваме с 3, 2, 1.